Pick up the pace. Good day, ladies and gentlemen. Какво се прави на Птапак, бе? Аз не бям вече сено. И... омага, пак ли съм се пуснал на Фенсия, е? Омага, е. Едно, защото докато снимам и цепи, когато снимам на Фенсия, това е голяма простия, така че няма да ви позначение. А сега, да разцъкваме, дами и господа, това е епизод някой си на Майнкрафт. Но, преди да започнем същински епизод, е ред на въпросите. От богът ми. Така, въпросите е зададен на 11.6 и въпросите, коя е най-добрата фирма за създаване на игри, дайте пример с любимите си игри от тях и напишете защо. Така, първият коментар, който съм получил е от Тошката.bg и той написал, зависи какъв вид, за какъв вид игри става въпрос, за спортни игри, игри с коли, EA, за масивни мултиплеери и RPG, масивно мултиплеер RPG, NCSoft. Но като цяло според мен EA са най-добрите и аз съм малко различен по темата с игрите. Добре, това не ми позначи. Някой друг пише Лук, който се пише, той беше от миналият епизод, той също беше задал въпрос. Написал, че NCSoft наистина създават най-добрите масивни мултиплеер RPG-та. Също така е написал, че написал, че за него са най-добрите Valve. И са го завладяли ума с игрите Counter-Strike 1.6 и Source, Portal, Team Fortress, Left 4 Dead и така нататък. Друг въпрос от KingJoe256, Valve и EA са най-добрите, отговор да е, Valve и EA са за мен са най-добрите създатели на игри. Blaze Ghost пише, че EA и NCSoft за него. Нали, зависи от играта, ако е с EA Games, Need for Speed, Underground 2, Need for Speed, Most Wanted, ако е като Grand Theft Auto, Max Payne, GTA 3, Max Payne 3, GTA 4, GTA 3, GTA San Andreas. Ако е Shooter, Crytek, Far Cry 2 и Crysis. И така нататък, да стигнем до нещо интересно. Има някои дълги коментари, които едва ли ще ги чета сега. Значи от началото те чета дългите, от после нататък по-кратки. Добре. Гошо Мутиката е написал, има много добри фирми създаване на игри, но игрите не ми допадат. На какво? Но игрите им не ми допадат, например Blizzard, допадат ми Activision, Spider-Man, Call of Duty, също така Valve и Mojang, разбира се. Някакво долу Sora 1301, Blizzard естествено, Neo 12 Ghost е написал EA, Blizzard, Activision, Crytek, Electronic Arts има и още. И Таката, човек! Това е с Т, не с Д. Таката, добре. Ubisoft има много яки игри според мен. И така. Ох, да прочетем от най-интересния потребител, който е 1, 2, 3. Rockstar Games, подобни като GTA, Electronic Arts, EA, да. Ако ще се игри с коли, като спортни. Окей, достатъчно отговори прочетах. Ще се стара да чета повече от отговорите ви, така че пишете в блога. И вашето отговор ще бъде прочетен. Така, сега аз ще коментирам относно въпрос, който сам зададах. И според мен има две фирми, които са направили революция в създаването на игри. Значи, първо искам да кажа, че Valve не са направили Counter-Strike 1. Просто Counter-Strike, идеята за Counter-Strike не е създадена от тях. Което означава, че те не са толкова велики, колкото се очаква. Тоест, благодарение на Counter-Strike, който са го направили двама студенти, не знам до коя държава, но са двама студенти са го направили, това знам. Те в момента имат толкова много идеи, толкова много... не знам си какво, не знам си що. Но като цяло, да, има игри, които, нали, на Valve са страхотни. Но просто... идеите, основните идеи, които са в момента в новите им игри, са взети от техните Counter-Strike-ове, което означава, че те не са вземали идеи, няма значение, просто да речем, че Valve не са чак толкова велики. Но според мен има две фирми, които са страхотни. Това едната, безспорно, това са Ubisoft, безспорно. Assassin's Creed е, не знам, уникална игра, уникална идея, не знам какво друго. Shaun White Snowboarding, създаден отново от тях. Тя е страхотна спортна игра с сноуборд. Уникална просто. Не знам дали има някой друга за сноуборд, като да е по-добра от нея. Никаква идея. Far Cry 2. Няма нужда от коментар. Това е...
прекомерено. Това е просто уникална игра, Far Cry 2. Идеята е уникална. Идеята на самата игра, мултиплеер, всичко е уникално. Страхотна игра. Значи нито са Ubisoft и другите, разбира се, няма къде да се отиде без Activision. Activision са неповторимите. Не знам просто как да ги коментирам. Всичките Call of Duty, които са създали, това са едни уникални игри, които са сигурно едни от най-играните, най-добрите игри, най-качествените според мен. И не само тях, игрите, които са създавали преди по филмите на Marvel и така нататък, като например Spider-Man 3, другите Spider-Man-чета, там са ги създавали и други подобни игри, те също са доста добри. И като цяло, това са двете фирми. Защо не споменах EA? Сега ще ви обясня защо не споменах тия нещастни бокуци. Сега ще ви кажа защо не споменах EA. Защото те бяха за приемането на СОПа. Защо? Ето защо. Те искаха да приемаме СОПа. Окей, като си толкова велики, няма проблеми. СОПа, тапаци. Ето за това, защото те са алчни и просто са смешни. Игрите им могат да са добри, обаче те самите са жалки. Единствените, които са ми се получили, това според мен са Crysis и Need for Speed-овете, и даже нъвсата накрая са ги пребали. Последните нъвсата са абсолютни бузи. Даже предпочитам си купа една баница, отколко си взема едно нъвсът, така че представете си за какво става просто. Там говорим за Need for Speed, така му викаме нъвса. Нъвса. Съкратено. Окей, сега какво ще правим в този интересен и интелектуален въпрос, дами и господа. Така да е епизод, аз пък въпрос глупости го. Окей, да съберем малко джитото. Уху! Така, посетете блогът ми, искам да ви кажа нещо интересно. В момента събирам пари поради две причини, от блоки и така нататък, от клипове и глупости и така нататък. Така. Защо го правя? Правя го защото първото нещо, което искам да направя, е да помогна с хостването на Virtual Mafia сервера, за който е на Multitev, ако не го знаете, ще ви дам линк в описанието да видите. Това е най-големият български сервер в момента, т.е. това е серверът, в който има най-много българи в момента. А главните на този клан са испанци. Трима испанци. И като цяло се включих още от самото начало в този проект и съм помогнал доста. И като цяло се опитам и сега да помагам, колкото се може повече. Да може да се каже, да, аз съм менеджер на клана, може да проверите там задълженията и пише ги в сайта кой какъв е. Не съм, нали, owner баш, нали, owner, има се пред, нали, баш главен, не съм, но съм менеджер, което е достатъчно задоволително според мен. Също така съм и лидер на, бивш лидер на DD сервера, защото ние го затворихме. И затова искаме да ни помогнете с парите, които, нали, такова, затова съм направил блок и се опитам по други начин да взимам пари, за да мога да помагам за хостването на серверите. Не искам да затваряме DD сервер, защото знам, че има много от вас, които играят там и просто се опитваме да го поддържаме, но колкото можем, толкова. Щом не се получава, ще така ще става. Така че ако помогнете, разбира се, ще бъде много добре. А и другата причина, поради която го правя, е, че имам идея за няколко томболи, от които ще раздавам игри от Steam, мултиплеер. Както знаете, всеки месец в Steam има, т.е. то всеки ден даже има оферти, които са до 75% намаление. И защо не аз да направя някакви такива подаръци за вас, тъй като ви сте направили един страхотен подарък за мен, и то е да гледате клиповете ми. Това е един уникален подарък за мен, разбира се, ако вас виняваш, нямаше как да... За какъв ще да бъде смисъл да правя клипове въобще. Не мога да съм повече, да съм по-радостен от това, че има хора, които гледат клиповете и ги следят. Това е най-важното. Другото не ме интересува. Щом има някой да ми гледа клиповете, да се радва на това, което правя, да се интересува, това на мен ми е достатъчно. И аз съм радостен, така. Сега ще се върнем в онази пещера там, но ще си направим първо инструменти, за да можем да сме подготвени. Нали, знаете, Наполеон е бил един велик водач, но е паднал, защото не е бил подготвен. Така че и ние сега ще трябва да се подготвим. Не трябва да падаме като Наполеон. Така, взимам мечове, две такива кирки. Може би
Каменна една ще си вземем. Дърво. Ето, казвал съм го и предишния епизод, но пак ще го кажа. Едно нещо, което не можете никога да вземете от пещера. Това е дърво. И просто не може да го вземете. Трябва да си направя още честове, вече този не ми стига. Затова ще си взема дървото и ще направя честове. Но в някой епизод, опа, какво правя? В някой епизод ще подреда честовете. Окей, събрах доста. Окей, сега да изхвърлим само това за малко. Окей. Цъкаме така. И ще си направим честове. Бум, 4 честа. Бум, още честове. Бум. И така, като цяло събрахме, направихме 7 честа. Още един ще направим. Така, така, 8. Да, единственото нещо, което не можете да вземете в пещера, което е жизнено важно в Майнкрафт, така да се каже, това е дърво. Вие не можете да вземете от пещера дърво. И това е много важно, да си вземете с вас дърво, преди да влезете в някаква пещера. Напълно задължително. Напълно. Няма нужда дори да се чуете дали си вземете дърво. Просто вие трябва да си вземете дърво. Окей, сега само да разбия този чест, че да го преместа. Ето така. Добре. Бум. Сложихме честове и... догоре, дали имаме двоен или не двоен? Двоен е. Ами ще добавим един тук, не знам за какво ще бъде, но просто е така. Да, ще имаме честове просто много. Така, сега първо този ще слагаме инструменти. Мечове, тези неща не ни трябва тук. Може би лопата... не, лопата в това за какво ни е? Слагаме всички инструменти, които са ни ненужни. Така, в този ще слагаме айтеми. Някакви... които няма да ми трябват. Не, тук ще викам да слагам неща, които съм събрал от мобове. От дънжени и така нататък. Значи от мобове, какво може да събера от мобове? Това от мобове, това от мобове. Малко ще ги сортираме сега. Това от мобове, това от мобове, това. Кое още от мобове? А, това тук е инструмент. Ще взема инструментите, разбира се. Брадвана. Ми трябва в пещерата, за кое ми е брадва в пещерата, вот? Сега гледаш пещерата ми, трябва брат, само си не го с шоките, че... малко са неудобни тия новите, айде де. Очилата, как ми пречат на тия шоки, добре. Ето така, екстра, добре. Много запарява, много голема жега навънка между другото, голяма. Това от мобове, кой още от мобове, бе? Това, ама той е храна, така че не се бъде, това от мобове. Добре, ето тези неща тук са от мобове, така че ги слагаме тук. Да. Тук да съберем... какво? Стоун... и дърво. Стоун и дърво ще събираме в този чест. Тоест, тук е бъл стоун и дърво, не обикновен стоен. Бяло дърво, любимото ми... о-хо, любимото ми дърво! Уху! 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 А тук нищо няма да слагаме за сега, ами да, като цяло то чест съм го изпразнил малко, като вижте, вече имам повече свободно място. Повече събра тия неща, ще ги сложа в градинката. Сложим един саплинг тук, че не ми трябва. Малко кол, ще остава даже повече кол, ще си взема обаче с мен. Това не ми трябва, това не ми трябва. И кобълстон, мисля, че не ми трябва. Си взема един стак луден планкове. Един стак би трябвало да ми е достатъчен в това. Пясък не знам защо съм взел. А, да, за да слезе, добре. Може ми трябва пясък. Окей, okay, нощ е навън и... аре, защото съм хардкор, ще го направя през нощта. Нямам пък и камена кирк. Фейл. Окей, okay, на кой пък? Ще си направим кирка спокойно. Окей, okay, тръгваме сега на там. Да тъмъж ще си направим мощче, ако тук... не, то не ни трябва мощче, окей. Okay. Забрах най-важното. И то си направиме пръчки. Светещи пръчки, а.к.а. торчове. Ето така. Добре, все още имаме 32 лут, което мисля, че е достатъчно. Ого, звънят ми телефона и се връщаме след 2 секунди, дами господа.